Първият отбор се казваше Софийските лъвове. Това е възможно най-първият отбор, който е в България направен, който 1997 година му е регистрацията, официална съдебна регистрация, така че преди 2 месеца буквално празнувахме 15 години, да го наречем организирано американско футболно движение в България. 87-8. Това са били хора, които са се събирали. Тогава не е имало нито игрища, нито нищо, просто са се събирали на някоя по-голяма поляна, която е подходяща, и там са играели, и там са започнали да тренират и въобще да го развиват. Значи 96-та година имаше група ентусиасти, 10-15 човека, имаше 2 топки неясно откъде вкарани, като се твърдеше, че 1 или 2 години по-рано имало американски треньор, който е бил от тяхната професионална лига, който по някаква професионална задача е бил тук и ги е събрал. Реално съм се включил, може би на първата година, но до тогава е било супер неорганизирано, просто са си хвърляли някъде така просто за свободното време. Първият отбор се казваше Софийските лъвове. Това е възможно най-първият отбор, който е в България направен. И понеже аз съм юрист-адвокат, 1997 година направихме и федерация. Така че този спорт от 1997 година има и организация, федерация, лицензирана и така нататък. Веднага след това от Софийските лъвове направиха втори отбор, който се казваше Столичаните, който беше Capitals на английски. С тях почнахме да играем. На втората година стана трети отбор, който се казваше Хищниците или Predators. И реално 1998 година, ако не се лъжа, направихме и някакъв опит за първенство. Но първенство силно казано, защото в крайна сметка играехме пълен контакт от американски футбол, който в момента се играе с каски и падове. Нямахме грам никаква екипировка и беше изключително брутално просто да играеш без предпазна екипировка. Играхме около 3 години, по някаква причина нещата се разпаднаха. Хора заминаха, всички бяха ученици, студенти, изпозаминаха и просто замря за около 5-6 години, когато за 2006 година за първи път се събрахме 3-4, които бяхме от старите. Дойде един треньор, който е играл във Франция в професионална дивизия и така нататък, Христо Гюрковски се казва, и каза: дайте да направим пак да се съберем. И 2007 година, 3 май, за първи път около 70-80 човека той ги събра. Горе нанесе и оттам нататък започна всичко това, което е в момента. Академик, както се казва, за мен и не само за мен, е началото на бейсбола, организираното начало на бейсбола. Те са от края на 80-те години и на практика са създали, донесли са бейсбола в България. 87-8. Това са били хора, които са се събирали. Тогава не е имало нито игрища, нито нищо, просто са се събирали на някоя по-голяма поляна, която е подходяща, и там са играели, и там са започнали да тренират и въобще да го развиват. Тогава не е имало нито първенство, нито нищо. Те са играли на практика помежду си. Имаше в Академик тогава, се събраха много деца. Имаше 3 детско-юношески отбора. Ние бяхме един от тези отбори. И просто тези детски-юношески отбори побръстяха заедно с самия бейсбол. И в един момент естествено се отделиха в отделни клубове, следвайки това разрастване на самата игра. И ето, на практика един от детските юношески отбори на Академик в момента, от доста години вече, близо 20 години, се казва София Булс. Друг детски юношески отбор, който беше на Академик, се казва Юнак. Имаше трети и Тайгърс, които не просъществуваха толкова дълго. Тогава имаше голям ентусиазъм. В един момент дори бейсбола в България около 94-5 имаше около 25 клуба в цяла България. Всичко започна 2007 година, на 3 май мисля, че беше. Тогава беше първата тренировка изобщо. Тогава още се казахме Тим София на Бяхме мечките. И Христо Гюрковски, който създаде отбора, беше разлепил билбордове из цяла София. Така с един приятел го видяхме билборда и решихме да отидем. Първата година тренирахме без екипировка. Само основните техники, правилата учихме и изобщо почнахме от абсолютната нова. След което си закупихме каски. Тренирахме известно време, няколко месеца само с каски, после почнахме с падове и така малко по малко почнахме вече до това ниво, което сме. Играем си мачове с екипировка и всичко.
Към настоящия момент има няколко отбора. Ние сме първи отбор, който някога в България е бил с пълна екипировка, това, което виждате, падове, каска и така нататък. Има още 3-4 отбора, които са в София, които играеме флаг вариант. Има в Пловдив, има в Благоевград. Благоевград е покрай Американския университет, който е в Благоевград. В смисъл доста силен флаг отбор от чуждестранни студенти, които си играят на общи основания. Това са хора, които в собствените си държави просто има начин на живот да спортуват и така. В момента има отбор в Плевен, има отбор, който е в Добрич, който не е регистриран. В момента има и в Силистра отбор, който са на доста ниско ниво в момента, но ние им помагаме да минат юридически регистрации, правиме някакви кампове, където им показваме и така нататък. Нямаме първенство с фул контакт, което е с падове, имаме само флаг футбол. Флаг футбол представлява горе-долу същата игра, но вместо тези протектори, които са по нас, има един колан с два флага отстрани тук на краката и когато ти дръпнат флага, все едно сте се борили. Като цяло няма ги силните удари. И такива отбори са, да, както казах, 5 или 6. Копираме събота или неделя, предимно неделя, през 2 седмици горе-долу и се провеждат кръгове от състезанието. От емблемата ни може да видите, че сме от 90-та година. В общи линии от тогава съществуваме. Били сме част от първия отбор в България, Академик, и сме се отделили от тях, но в общи линии 90-та година приемаме за година, на която сме създадени. Отбора ни го е създал Емил Насъпов, един от първите хора, които са играли бейсбол в България. А от 92-3 година вече играем активно и в първенството под името на София Бус. Първенството ни в момента има 7 отбора, 5 отбора от София, един от Благоевград, Бизоните и Дупница, също един отбор. Играе се, първият етап на първенството се играе по 2 мача всеки срещу всеки, след което първите 4 отбора играят финална четворка, отново помежду си, по 2 мача, след което първи и втори играят финал. Финалът е до 3 победи. Обикновено няма особено много хора и основната публика са или наши приятели, или други отбори, които или имат матч преди това, или след това, или просто са дошли да гледат, но в общи линии бейсбола няма кой знае каква публика. Повече публика се събира примерно по финали на първенството, за купите. Тогава идват и повече хора, които преди са играли, но не идват вече, или и въобще повече хора се събират. И другите случаи, когато се събират повече хора, са когато има някакъв по-специален повод. Ние примерно, както нашия основател Емил Насъпов почина, всяка година правиме един матч в негова памет, където се опитваме да играем, примерно, блуз срещу стари състезатели на блуз или някаква друга форма. Играли сме и срещу деца по най-различен начин. Тогава обикновено се събират повече хора, защото се опитваме да го направим по-голямо събитие, но иначе в общи линии по трибуните има 5-10 човека. Тук в Източна Европа, да го наречем, може да се каже, че сме едни от доста добрите отбори и съответно доста напреднали като държава. Най-силните в региона са Турция, където по някаква причина още от колежите, от университетите са като философия, като политика искат да ги развиват като държавна политика за спортно преподаване. В Сърбия са изключително добре развити. Там по някаква причина лично аз си го обяснявам, менталитета ли има такъв, те искат да са добри във всичко, да се показват. Така че там имат 2 федерации, едната федерация има 2 лиги, имат може би над 30-40 отбора и дори там успяват да си позволят. Имат доста отбори, които успяват дори от американски състезатели да ползват. Може би не професионални състезатели, но колежански работи, които пак са 2-3 класи над това, което обучаваме и ние. Явно намират спонсори, явно намират някакви, да ги нарека баровци, така ги наричам, които отделят по някакъв начин пари. Сега, може би не е толкова важно дали ги инвестират или ги перат тези пари, важното е, че просто по някакъв начин попадат в спорта и знаеш, че спорт без пари просто, ако не е обречен, то поне е доста силно затруднен. Всички държави, които ти казах наоколо, включително Румъния, включително Хърватска, Унгария, имат доста отбори, те си играят вътрешно първенство и оттам нататък нивото всяка година им се качва, докато ние, за да може да изиграем някакъв качествен матч, сме принудени буквално да обикаляме по тези държави, да играем там по един матч и да ги молиме после да ни върнат домакинство, което много пъти те ни отказват поради простата причина, че в крайна сметка те си имат достатъчно силно първенство и в момент, когато трябва да ни върнат, измислят някакви причини просто, че не могат да дадат, защото явно са им излишни разходи и така.
Ами Антон Дойков, който е нашия пиар, той организира мачовете и съответно ние ходиме да играем там и след това те ни връщат гостуването. Ние отиваме и играем там веднъж, те идват и играят тук. Последният ни матч беше с Букурещ Predators. Иначе сме играли с още Букурещ Warriors, които вече се разпаднаха и направиха нов отбор, който се казва Букурещ Rebels. Играли сме с Сърбия, с Кралево Royal Crowns. Миналата година участвахме в един турнир Арена футбол, се казва. Там играхме с още 4 сръбски отбора. И сме играли с унгарците, сме играли един унгарски отбор. Мисля, че пак беше миналата година. И съвсем в началото сме играли с един турски отбор. Уреждаме си 3-4 мача ние да пътуваме, 3-4 мача същите отбори да ни върнат и общо взето успяваме да скалопиме сезона. Сега трябва на 23 юни, не знам дали знаеш, пътуваме за Сараево, където ще играем с техен местен отбор. Босна и Херцеговина е Сараево, столицата на Босна и Херцеговина, където и те по същия начин като нас сега стартират и са направили отбор миналата година в началото, но са много амбицирали да покажат, че имат отбор и те по същия начин търсят отбор, с който да играят и ни предложиха на нас. А на 23 юни е някакъв празник на Сараево и ще ни включат в цялостната програма, където ще има тържества, зари и така нататък, културна програма и ще бъдем, как се казва, гвоздея на програмата. Предвидели са на техния национален стадион да го наречем, което е горе-долу, без да съм го виждал, но е равностойно с едно да играем на нашия национален стадион Васил Левски, просто в централното време да изиграем пълен контакт. Това ще им бъде първия матч, така че имат големи надежди, големи организация. Президентът им явно е някакъв, аз пак го наричам баровец, който явно може да си позволи треньори, екипировки, работи и така. Аз съм Благовест Иванов Петров. Аз когато ви видях веднъж на улицата един приятел и той си топкаше на топка и аз го питах откъде е взел и той ми каза, че е взел от тук и аз просто след време дойдох и проверих какво е и се записах. Даже там на вратата имаше ела да играеш бейсбол безплатно и някакви такива и аз просто се записах. Бих искал да си остана тук да играя. Аз съм Александър Петров. Аз се запалих от панорамата на НДК миналата година и дойдох, записах се с майка ми, записах се и така, запалих се много по бейсбол и почнах да играя. И много са записани като по списък, но идват по-малко. Мислиш ли да се занимаваш с това професионално, не просто да го играеш за хобби, а да се занимаваш с това като професионалист? Да. Тази игра, може би бях на годините на тези момчета и има голяма енергия. Знаете, на 12-13 години децата вече имат голяма енергия и много е важно да я насочим в някаква посока. Тогава бях малко стар, да се казва, за спортовете по това време. Нали, знаете, тогава се изграждаха спортисти от съвсем малки. И бейсбол просто беше един нов спорт тогава, който не беше така амбициозен, а всичко беше повече ентусиазъм, така вдъхновение. Нещо ново за България беше. И всеки беше добре дошъл, както се казва на игрището. Това и в момента е така, т.е. всеки, който дойде, е добре дошъл при нас да играе. И тогава почнахме всъщност, отбора, с който ще играем днес, това са Академик. Тогава всички бяха Академик. Ние бяхме първите детско-юношески отбори по бейсбол в България. Бяхме просто юношески отбори на Академик. Аз си тренирам от 95-та година и в общи линии от 96-та година играя почти постоянно. Бях тренирал различни спортове преди това, но около кандидатстването след 7 клас се наложи да прекъсна заради курсове и така нататък, след което исках да хвана нещо ново. В класа ми се оказа, в новия ми клас се оказа, че има момче, който играе бейсбол точно тук. Той ме доведе на практика 95-та година зимата. Тренирахме в залата на Академик, стария стадион Академик и оттам до сега. На мене този спорт винаги ми е бил много интересен. Честно казано, сега даже не мога дори да си спомня точно как съм го видял. Някъде по телевизията е било със сигурност. Най-вероятно някоя чужда телевизия е пускала някакви кадри. И винаги ми е бил много интересен, но естествено и аз като повечето хора в България въобще не знаех, че съществува такъв спорт, докато случайно не разбрах, че на практика в моя клас има човек, който играе бейсбол. Аз се запалих в средното училище, учих в Ловеч, роден съм в Ловеч, учих в езиковата гимназия и по това време имаше силен бейсболен отбор в Ловеч. Голяма част от играчите в отбора бяха от езиковата гимназия, са ученици и покрай тях се запалих. Треньорът ни по физкултура беше треньорът и на бейсболния отбор. И така се случи.
Видях интересни топки, интересни ръкавици, интересна игра и постепенно се запалих. Аз поначало предпочитам да се занимавам с неща, които не са модни, на които не са привлекателни за масовата част от хората. Предпочитам да се занимавам с интересни и странни неща, които не са обща тенденция. Освен това, играта си е доста интересна. Въпреки че е слабо позната, ако стане достъпна информацията за нея за повече хора, предполагам, ще се запарят и повече хора. Атрактивен спорт е безспорно. Сега тук никой не ни наблюдава, както виждаш, но когато имаме матч в София, мисля, че е изключително атрактивен, защото се събират не по-малко от 1500-2000 човека, което може би е доста по-посещавано, ако щеш от матч от нормалния футбол, където има мачове с по 200-300 и че по-малко хора и от доста други спортове, които са много по-напреднали, много по-олимпийски и така нататък. Така че мисля, че го оценяват. Просто като дойдат им хареса им този спорт, макар да са му сложни правилата, смисъл не е необходимо да ти ги обяснят, за да гледаш, за да ти хареса, за да те обхване тръпката и адреналина, който като наблюдаваш сблъсъци, удари, тичане, скачане и така нататък. Така че от тази гледна точка смятам, че е доста зрелищен спорт, затова го харесват и навсякъде по света. Но това е смисъл, харесват го до там, смисъл нищо повече от това. Ние не можем да очакваме всеки да го харесва, всеки да ни помага и така, всеки се бори за съществуване. Аз не мисля, че има някакво негативно отношение, просто хората не са много запознати с това и го бъркат с ръгбито. Повечето си мисля, че ти играе ръгби. Лично аз съм водил спор 15 минути с един човек, който ме убеждава, че аз играя ръгби. Дай накрая му казах, да, добре, играя ръгби и си тръгна, защото не ми занимаваше повече. Той не искаше да ме чуе просто и така. Просто извън Америка като цяло спорта не е чак толкова популярен. А за нас е сравнително нов. Надяваме се, нали, съответно, след няколко години да се разпространи още повече и вече да има повече отбори и да може да си направим първенство с екипировка. Българите се отнасят първо от... Те не познават нищо за бейсбола, нямат никаква информация и това ги кара да се отнасят до някъде и враждебно, освен като, как да кажа, недоверчиво, но странна е тази игра за тях. Сравнително сложна е като правила, това е може би част от причините, защото малко постоянство се изисква, за да навлезеш в тънкостите, или поне в най-общите правила. Изисква малко да се напрегнеш в главата. Значи, ако просто следиш и гледаш играта, ще се научат основни правила, но не всички. Но когато някой ти обясни правилата, не е толкова трудно, не е толкова сложно и до сега в общи линии, който е дошъл на стадиона да погледа с нас матч и да седне някой да му обясни правилата, докато гледа игра, а нали не просто да му ги обясняваме извън игра, защото в игра се учат най-лесно. Но когато има кой да му обясни, всеки е научил правилата, най-малкото тези, които са му необходими, за да гледа и да му е интересно. Така, значи, един матч по бейсбол се състои от 9 части, казват се 9 ининга, всяка част се казва ининг, в която всеки отбор се изрежда поведнъж в нападение и в защита. Значи отбора в нападение е този отбор, който на практика удря топката, а отбора в защита са тези, които се разполагат из цялото игрище и питчера, който хвърля от ето това място, казва се питчерско възвишение, то е леко издигнато. Човек, който удря топката с бухалката, се нарича батер, защото бухалката на практика се нарича батът, оттам идва тази дума, а неговата цел е да удари топката така, че защитата да не може да хване. Значи трябва да бъде ударена в игрището и той трябва да достигне до съответната база, която успее да вземе преди да бъде изгорен. Нали? И естествено трябва да защитата да не хване топката от въздуха. На практика целта на играта е да се преместят хората по всички бази, трябва да се обиколят всички бази и да стигнеш отново на хома, да стъпиш там, се отбелязва точка. Най-добрият вариант е батера да удари топката зад оградата, в игрището, но зад оградата. Това е така наречения хоумрън, на който всички много се радват. Тогава на практика той може да обиколи цялото игрище и отбелязва точка. Значи като цяло нападението има 4 опита, за да мине 10 ярда. Ако успее да го направи, му се дават нови 4 опита за нови 10 ярда. Като може да бъде с тичане или с пас. И целта ти е да отбележиш, да минеш последната линия на защитата, която се казва goal line. Тогава печелиш 6 точки. И идеята е ти да стигнеш от там, а пък на защитата е да те спрат. Ако не успееш за 4 опита да минеш 10 ярда, топката е на другия отбор. И съответно така се върти.
Георги, нали, името му е, ние вече така си го приемаме, т.е. победоносеца. За съжаление, да кажем, коварна болест, той се бори дълго време с нея, близо 2-3 години. Ние опитвахме да по-скоро морално да му помагаме и да го подкрепяме. За съжаление не е вече сред нас. И днес този матч ние го посвещаваме изцяло на него. И дори ще играем с старите екипи, с които играхме преди и той играл с тях. И какво да кажа? Каквото и да кажа в момента ще е малко тягостно, но може би хубавото послание, което искаме да свържем и с бейсбола, е, че в бейсбола никога няма невъзможна ситуация, никога няма край на шанса да победиш. Тоест матчът продължава 9 ининга, той е неограничен във време, както е в другите спортове. И стига да вярваш и да имаш сили, винаги имаш шанс да победиш. Тоест това е посланието, и което ние искаме да отправиме. Колкото и безнадежна да е ситуацията и когато сме изпаднали, винаги трябва да се бориме и да продължаваме да се бориме. И да не забравяме, че стига да искаме и да вярваме, винаги може да победиме. Това е едно от посланията и към децата, които в момента аз виждам в тях, че тръгват по нашите стъпки и се надявам да продължат този път и да не се отказват, каквото и да правят. Ясно е, че не всички от тях ще станат бейсболисти, както и в момента бейсбола в България е аматьорски, но се надяваме това, което научат тук на това игрище, да им помогне и в живота и въобще в техния път напред.